искате ли да ви кажа реалността за майчинството? 3 часа след обяд. Васи той още по пижама. Ти що си още по пижама? Що не си сложил другите дрехи? Мама е оляна, косата е някакси хваната, просто колкото да не е пред лицето. Не знам откъде да започна. Откъде да продължа, защото сме започнали. Ние не сме спирали, ние не сме спали с нощи. Ние цяла вечер бяхме на купон. Тъй, че няма откъде да Смешно ли ти е? Смешно ли ти е? Ти го създаде купона. Тъй, че няма какво да започвам. Аз не съм спирала. Ни лук ял, ни лук мирисъл. Ни лук ял, ни лук мирисъл. Зъбче, зъбче. Си ти спапам. Си ти спапам тебе.